Здравейте, добре дошли на всички. Изключително много се радваме, че се събрахме в тази зала. Аз точно изпълнявам да ви представим едно удоволствие тази вечер с прекрасната музика на нашите артисти, певци. И също така да изкратя на доброто да бъде във всяко едно сърце и разбира се в нашите. Като особено искам да благодарим за това събитие на нашите спонсори. Това е фирма Добролетие, която осигурява услуги, свързани с трудноподвижни хора, предлага машини за качване по стълби, също и услуга за хора, които са трудноподвижни, имат нужда да излязат от домовете си, примерно на лекарски преглед или нещо такова. Може да се обърнат към фирмата и ако има стълби за заболяване, които са трудни, те могат да помогнат. А също така и на другия ни спонсор, фирма Уелки, с умните гривни. Като тук аз вече ще говоря и като човек, който ползва не лично аз, за моя съпруг, който е, извинявам се, който е парализиран, за съжаление, с инсулт, той нямаше възможност да дойде тази вечер. Но ползваме такава гривна, тя освен, че не е кръвна температура, всички важни показатели, пулс и така нататък, реагира при падане. Ако някой падне, не дай Боже, веднага се получава сигнал в неговия близък, чийто телефон е зададен, също в кол-център и може веднага да дойде помощ. Така че хора в рискова ситуация с такава гривна могат за техните близки да бъдат спокойни, че няма да се случи нещо и да останат без грижа и без помощ. Така че наистина да знаете за тези наши спонсори. Надявам се, че ще се получи една прекрасна вечер и за излизане сме ви приготвили една малка изненада, така че няма да бързате като свърши концерта, бързо да излизате, ще поизчакате малко. И сега искам да поканя всъщност Николай Чалуков, който е от фирма Добролетие, организатор на това събитие, така че също няколко думи. Здравейте! За мен е невероятно удоволствие и мога да кажа задъбната мечта да проведем това събитие днес с вас. Изключително съм доволен и щастлив и силно вярвам, че вие също ще се чувствате добре след тази вечер. Някои думи за нас. Казвам се Николай Чалуков, съм собственик и управител на Добролетие. Ние се намираме тук на булевард Руски, номер 12. И както сподели Таня, осигуряваме решение за придвижване, по-скоро по стълби и разширена мобилност. От друга страна, осигуряваме емоционална подкрепа за всички вас, дали под формата на това млади хора с големи сърца да се срещат с вас, да се разхождат, или под формата на събитие като това, което вярвам, че ще бъде първото, но не и последното. И може да следите така за нас, ако имате и Facebook страница за нашите прояви и ще се радвам наистина да видите отново да бъдем тук заедно. Аз искам да благодаря пък от друга страна на фирма Иншуил, която е нашия основен спонсор. Това е фирмата на баща ми всъщност. Другата е наша фирма, която благодарение на която успяваме да проведем това събитие. Искам да благодаря на доброволно формирование 112 и колегите за вас, които ще се грижат в случай на необходимост. Да благодаря на господин Иванов, който е директор на тази зала, който ни е даде безвъзмездно, за да можем да проведем това събитие. И разбира се на всички доброволци и хора с големи сърца, които се включиха, за да може да се чувствате добре. Няма да отичавам повече с думи. Бих искал да представя тази вечер един проект на Калян Куманов, който се казва Нощ на цигански романси. И вярвам, че ще ви хареса, защото е много колоритен и много живописан. Така че представям Калян Куманов с неговия екип Нощ.
добре дошли от мене. Така, много рядко усещам публиката още от началото. Принцип винаги усещаме музикантите публиката. И тая добра енергия, която усетих от началото, да благодаря. Това беше унгарски танц на Йоханес Брамс. И така, в течение на концерта аз ще ви запознавам с пиеските, ще ви запознавам защо сме ги избрали, защо точно тях, малко история за тях. Ненаправо съм покръстил Нощно танго и цигански романси. Това беше на Йоханес Брамс и всъщност малко хора знаят, че той много обича от циганската музика. И хората, които ме познават, също знаят, че аз много харесвам циганската музика. И само се оправим. Да се върна към Йоханес Брамс. Преди да напише той унгарски танц, той е ходил много на цигански сват, малко хора го знаят. И се е вдъхновявал там, преди да направи той унгарски танц. И нашия концерт ще бъде в няколко епизода. Сега ще навлезем в епизода на тангото. Защо казвам танго? В България му казваме танго по принцип. Той е от Аржентина и там му казват танго. И предпочитам да го казвам танго, защото примерно хорото, нашето си българско хоро, ако чуем в някоя друга държава да го казват хоро, няма да е правилно. Затова казвам танго. И ще направим една разходка в тангото. От самото начало, отстъпките на Карлос Гардел, после ще минем през Астортия Цол и ще завършим с един наш съвременник, който се казва Ришар Белянов. Ама стига съм приказвал толкова, ще имате възможност да ме слушате през целият концерт и да се да говоря. Сега ще ви свирим Полуна Кабеса, се казва, и това е едно танго на Карлос Гардел. И на сцената ще поканя Момчил Карайванов, той ще бъде нашия солист. Повядай, аплодисменти, моля за него. Полуна Кабеса на Карлос Гардел.